да присъствам на тези конференции, които вече трета година правим заедно, защото тук са учени от различни клонове на знанието и от тях научаваме много и взаимно се обогатяваме. Аз съм изнасял вече няколко доклада тук. Единият беше за кариерата на Йоан Екзарх, сравнена с кариерата на Климент Охридски, в която показах нагледно, че в основа на нови данни Йоан Екзарх е работил в Рим, превеждал е от латински език. Той е бил екзарх на Методий, който пък е архиепископ Моравски, на Методий, който е архиепископ на град Морава в Панония Илирик, а по това време, 880 година, Илирик се владее от България. И не случайно в Дикажовия каталог Свети Методий е наречен архиепископ на България. Понеже вие преди малко говорихте за истинност в математиката и историята, в историята трябва да търсим истинността. И аз призовавам, смятах накрая да го кажа, но не знае дали ще ми стигне време, да отворим зазиданите западни порти на България към запада. Защото не мога да снимам в момента. Защото векове, хилядолетие наред, българското средновековно книжовно културно наследство се премълчава или преиначава и ние се водим по чужди мнения. Това е просто традиционно. Исках да ви дам един пример с книга, която вчера си купих тук. Един, вероятно, много известен професор Уилям Федър публикува много ценен труд на Анастасий Синайски "Въпроси и отговори", който е в основата на двата знаменити изборника на цар Симеон. Единият е княжия изборник за възпитанието на канартикина на България, който е приписан в Русия 1076 година, а другият цар Симеонови изборник от 1073 година. Когато погледнах обаче речника, който е втора част на този труд, там не се намира една дума "небон", защото тя е написана "не-бо-н" и не влиза в речника като дума. А тя още от 19 век е една от основните характеризиращи идиолект, т.е. особеност в езика на Йоан Екзарх български. Но това е само едно. Това ново мнение за Йоан Екзарх, че е работил в Рим, че е превеждал и от латински език, че е бил приближен на цар Симеон, което е известно, че той посвещава и своя шестоднев на цар Симеон, и похвалата пише за цар Симеон. Сега, пак искам да се спра на един много дискусионен въпрос. Преди 3 години в Софийския университет издадоха, това е цар Симеонови изборник в препис от 1073 година, като спасителна книга, която била преведена от старогръцки на новобългарски, обаче вътре е кастрирана тази книга. Значи, в цар Симеонови изборник има 2 пъти похвала за цар Симеон. Вътре има много добавки и оправки, има съкратени мнения, има добавки, които са махнати тук. Купюри. И какво се получава? Казват, това е превод от старогръцки на новобългарски на една византийска, безспорно, книга. Това просто не е вярно. Вътре има само 6 вселенски събора, което е прието в източните и в Рим, но не е прието от Фотий. Накрая има една хроника за патриарсите. На първо място е Рим,
втори е Иерусалим, Александрия, Антиохия, на пето място е Константинопол. Ето това са и отговорите на папа Николай по допитването на българите. Има ли патриарси? Кои са патриарсите? Може ли България да има патриарх? Сега, няма много да говоря, само ще ви спомена за нещо изключително. Миналата година една колежка Мариана Димитрова публикува Ягичевия Златоуст. Това е един сборник в Синай, преписан през 14 век, където са събрани 32 слова. Всичките са творени от Йоан Златоуст. Такова нещо Йоан Златоуст Константинополски не е писал. В него обаче има 3 слова, които са безспорно от Йоан Екзарх български. И аз не знае колко време е още, но... Да. Тук аз преписах, то е много дълго, едно слово на Йоан Златоуст за Възкресение Господне, което е просто бисер. Накратко аз твърда, че по идиолектите, колегите, които са за български език, могат да ме опровергаят или потвърдят, има думи, десетки думи, които са особености в езика и стила на Йоан Екзарх български. Както ви казах, когато разделим не бо на, то не влиза в речника. Когато обаче е небон, защото понеже, то е безспорно от идиолекта на Йоан Екзарх български. Значи, тъй като вече 12 години се занимавам с Йоан Екзарх и вече толкова ми влязоха в съзнанието тези негови особености на езика, че когато видя някакво слово или текст, веднага познавам дали от него или не. Специално искам да обърна внимание едно слово за Света Троица има, което за съжаление беше публикувано като безспорно слово на свети Климент Охридски, 2008 година от преподавател в Софийския университет. Това е пакост, защото сега вие, които работите с компютър, когато пуснете думичките, особено една дума собство, тя е от субстанция, от латински преведена, вие се заблуждавате и казвате, значи има я думата и в езика на Климент Охридски. Няма такова нещо. Няма я. А тя е една от безспорните особености в езика на Йоан Екзарх български. За да спеста много, ще кажа само това, което исках непременно да кажа. Професор, той не беше професор, загина, Пейо Димитров беше изследвал 5 Симеонови изборника. Като на първо място поставяше Шестоднева, Княжи изборник, Симеоновия, Златоструя, Ефремовата конча. Смятам обаче, че това е неточно определение, защото цар Симеон е знаел гръцки език и не е писал на български език. Аз миналата година изнасях доклад на Византинистичния конгрес Графо-грекисти вулгаросон. Така започва Парличев едно свое писмо. Аз съм българин, който пише на гръцки език. И твърда, че тази книга, цар Симеонов изборник, най-напред е написана на гръцки език от българи в Рим, защото тя е на гръцки, но проримска и пробългарска. Няма да споменавам Георги Михайлов, който написа инскрипционно с Греция и България, репете. Гръцки надписи в България, намерени 4 тома. Бешевлиев написаш 5 гречки, 5 латински изчитан за България. Късно гръцки и късно латински надписи от България, където доказва, че от Сердика на изток се пише предимно на гръцки. От Сердика на запад обаче, до Илирик, до Адриатика, 150 години преди разделението на църквата, се пише на латински език. У нас се забрави или подминава 4 години латинско богослужение в България. Безспорно. Аз съм завършил семинария. Всеки Божи ден ние бяхме на утрена, на вечерня. Всеки Божи ден има в манастирите денонощно богослужение. Има седмичен кръг, задължително. Има годишен кръг с всякакви празници. Това е нещо, което трябва да се знае и от езиковедите, когато
изучават богословски текстове, за да става ясно за какво става дума. Накрая, казвам, една минута. Освен досегашните безспорни трудове на Йоан Екзарх, богословие, шестоднев, слова, освен предполагаемите, които посочиха Христо Трендафилов и други, аз смятам, че той е написал и оригинални творби. И те са сказание как се стави Свети Кирил словенен писмена против езика. Това е знаменитото за буквите, което Христо Трендафилов го намери като 55-та глава от Богословие. И аз го обосновах 2001 година. Той е написал и житието на Свети Кирил, пространното, похвалата за Кирил философ, житието на Свети Методий с 6 Вселенски събора също, похвалата за Кирил и Методий също и накрая едно поетично дело канон за Кирил и Методий. А преди 2 години публикувах една статия, където твърда, че Йоан Екзарх е и поет, като посочих 7 акростиха. Ан, Яна, Яно и прочее, което е от Янко. Благодаря ви.